Днес отново при мен е Ваня Стойчева, нутриционист, с която продължаваме изключително важната тема за микробиома. Няма как, просто е широка и дълбока, но това е положението. Здравейте, Ваня, как сте? Здравейте, добре, благодаря. Много говорихме до сега, но нека продължим много набързо, защото е много голяма тема наистина. Нека продължим с дисбиозата. Миналия път казахме колко е важен съня, но нека сега кажем какво става, ако не спим достатъчно. Ритъмът ни на сън и будуване е от изключителна важност за баланса на бактериите в червата ни. И всъщност това е един от стълбовете на здравето според аюрведа. Реално, ако не спим, особено в критичния период между 10 и 2, тогава се случва един вид смяна на стражата в червата ни и ако ние сме будни, тогава и нивото на стрес и на кортизол се повишава също така, всъщност лошите бактерии взимат превес и е много лесно да си докараме дисбиоза. Всъщност буквално в рамките на 24 часа до няколко дни. Като тук дори влиза в игра типичното за днешното време. През седмицата ставаме в 7 и си лягаме, да речем, в 10, в добрия случай. И събота и неделя стоим до 12 и на другия ден ставаме в 10-11 часа. Mm-hmm. Също изключително се отразява на баланса в червата ни. Нека да кажем за нашите зрители, кои заболявания и състояния се свързват с дисбиозата? Всъщност, от здравето на червата и повечето болести, едва ли не всички болести, тръгват от здравето на червата ни, от качеството на храносмилането ни, независимо на кой етап на храносмилане. Това е много древно знание, изключително много системи, включително аюрведа споменах, са основани на това като база. И всъщност това ни казва, че едва ли не всяка болест има връзка с здравето на червата ни. Бактериите ни се отразяват както на психическото ни състояние и емоционалното, т.е. дори депресивни състояния. Депресии. Да. Естествено, храносмилателните проблеми са първата линия, която виждаме винаги. Стомашно-чревни. Да, стомашно-чревни. Естествено, може да се прояви и като състояние на кожата. Връзката мозък-черва ги споменахме. Т.е. Паркинсон, Алцхаймер. Изключително много, реално всяко едно от тези заболявания има някаква връзка с червата, като тук играят роля изключително много фактори. Изключително много и не говорим за някаква панацея или каквото и да е. Но реално позитивната промяна в навиците ни на хранене, в начина ни на живот и съответно подобряването на състоянието на червата ни и на храносмилането ни абсолютно ще се отрази много положително на всяко едно заболяване. Нека поговорим за така наречените пропускливи черва. Как се случват и до какво води това нещо, защото все пак от другата страна на нашата стена чревна е нашата имунна система или поне 70% от нея. Нека да кажем за тази връзка. Първо малко за структурата на червата ни. Реално червата ни са като един мъркуч, който вътре има като пипала. На всяко пипалце има още такива. И на всяко от тях има нещо като еленови рога. Така. И всъщност там има кръвоносни съдове. Ей, там е връзката с кръвта. Реално червата ни, стената на червата ни предлага много добра защита от гледна точка на много стегнати връзки между клетките. И това осигурява през тази стена към кръвта ни да не преминават твърде големи частици или някакви бактерии вече, или отпадни продукти на тези бактерии. Mm-hmm. И всъщност, когато тези връзки се разхлабят,
по една или друга причина, която много често може да е възпаление или други. Всъщност, до кръвта започват да достигат частици, които не трябва да са там. И в този момент имунната ни система ги маркира като враг. И започват, това е основата вече на алергични състояния, на автоимунни заболявания и много други. Да, т.е. по този начин се отключват автоимунните заболявания. Това е когато имаме пропускливи черва. Да. Т.е. да. Нашите микроорганизми навлизат в кръвопотока и предизвикват възпаление в тялото. Така ли да си го обясним? Нашите микроорганизми, реално, в кръвопотока постъпват елементи, не само, да, които така може да се не трябва да са там. Елементи, да. Да. Просто храната ни е предвидено да навлиза изключително в много малки частици от нея, да са вече смляни напълно, да. За да може имунната система и въобще да ги разпознава и да знае, че това не е враг. И когато има разхлабени връзки, всъщност преминават първо много едри частици, второ могат да преминат наистина бактерии и други неща, които не трябва да са. А иначе всъщност червата ни са покрити с един слой слуз, така да го наречем, където се намират бактериите. Те си стоят там, те нямат общо с буквално с стената на червата. И имунната система и кръвта ни всъщност по този начин се запознава с тези бактерии. Казва здравей, ти си добра, ти си лоша, така. Обаче те не преминават навътре, защото преминат ли навътре, край, това е враг, то не трябва да е там. Абсолютно, може да е патоген, да. Може да е вредно, трябва да го убиеме но и го маркираме. Може би ако не си храним микробиома, той изяжда тази слуз, така ли е или не? Да, има го и този момент, да. Има и такива изследвания и да, примерно при много продължително гладуване започват да се повишава количеството на бактерии в червата, които ядат слуз. И става опасно. Може да стане опасно, да. Затова гладуването трябва да е смислено. Да. Добре, а как да разберем какво е състоянието на нашия микробиом? Първоначално, реално по доста показатели. Първо може да си зададем въпроса колко често боледуваме. Имаме ли храносмилателни проблеми? Имаме ли депресивни състояния? Дори имаме ли хормонален дисбаланс? Това са едни от показателите. Можем също така да обърнем внимание каква е диетата ни. Движим ли се? Спим ли? Много ли сме стресирани? Въобще начина ни на живот също може да ни даде много добра картина какво се случва в червата. И третото, което е, вече има изследвания на микробиома, които се правят в лаборатория върху фецес проба и дават много добра и пълна картина на състоянието, на баланса на между патологичните и полезните бактерии, на нивото на храносмилането ни, колко добре смиламе, има ли наличие на гъбички, на паразити и така нататък. Но за мен най-добрият вариант е да започнем от първите две стъпки. От начина ни на живот, нали? Да, и какви са ни нашите симптоми, проблеми, усещания и така нататък. Чувала съм за фецес трансплантации. В чужди държави се правят такива. Тук в България съм чувала, че преди време се е правило, но за момента нямам такава информация. Помагат при случаи от аутистичния спектър болести. Чували ли сте нещо такова? Реално фецес трансплантации, да, правят се. Има изследвания. Чела съм, например, за изследвания и върху животни. Това, което споменахме в една от предните ни срещи спрямо промяната на поведението, на това дали сме смели. Да. Са точно такива, правено е с такива трансплантации, но основно върху животни, прави се вече и на хора, но честно казвам, това за мен е малко е по-скоро тип бързо решение. И да, приложимо е в случай, когато състоянието на човека е тежко, няма как да... Да, в смисъл такъв няма как да се чака или да се преминава през други стъпки, но за мен по-добрият вариант е
постепенното сменяне на начина на хранене и на живот, за да подобрим и да имаме по-дълготрайни резултати. Значи, дами и господа, трябва да се наспиваме, трябва да тренираме и трябва да се храним много, много добре, за да имаме един много хубав вътрешен свят. Какво ще кажете? Останете с нас!